нещо, което усещам, че виси така в въздуха. И то е свързано с това, вие видяхте темата, така, заглавието на темата, как да започнем от начало, дори когато се чувстваме изгубени. И то е специално за теб, ако смяташ, че в момента си опитвала вече 100 диети, 100 режими, пробвала си, някои дават резултати, след това си ги връщаш отново. Други въобще не дават резултати. При трети се чудиш, имаш ли резултат или нямаш резултат. А ти искаш всъщност да имаш повече тонус и енергия, искаш да се чувстваш по-добре в кожата си, искаш да изглеждаш по-добре, не просто в дрехия пред огледалото, когато излезеш от банята. Така че ако това са неща, които теб те вълнуват и се считаш в момента си в етап, в който си демотивирана, в който си се разочаровала от достатъчното опити, които си правила, разочарована както от опитите, така разочарована и от себе си и искаш да... Едно малко гласче в теб съвсем все още не се е предало и слушаш този лайв за този път, в който да се ориентираш какво има ли надежда, има ли шанс. Ще споделя за теб, преди да мина даже към малко повече информация. Имаме вече първите включени хора. За мен, когато аз започвах преди известно време и исках да вляза в един ритъм, активна съм била, винаги обичам да бъда активна, но имаше един момент, в който излязах от активността. Различни житейски ситуации, излязах от активност и след това усещах, че от момента, в който искам да се върна, аз отново да бъда активна, защото усещах тази нужда. Минаха около 3 седмици, в които аз се опитвах да се мобилизирам, нещо да направя, защото тренировките, които ги правих тогава преди това бяха по-дългички, около час, и си казах, че аз час не мога да отделя за това нещо в момента. И един мой ментор в този момент каза, че когато искам да започна с нещо, е необходимо да започна с нещо много малко. Да започна само с 5 минутки на ден. И честно да ви кажа, като видях, че всъщност 5 минутки е колкото да си пусна една песен, просто да направя едно раздвижване, идеята е просто за да тръгна, тези 5 минутки ми дадаха вдъхновение, дадаха ми този тласък, от който имах нужда, за да мога да продължа и напред. Дадаха ми тласъка, за да мога след това да си увелича тренировката на 10 минутки, на 15 минутки, в момента дори да мога да правя разходки, които са около час и половина на ден. Не всеки ден, но все пак с някаква